ইসানেলা ইসানেওয়া শুনাবা কাইরো বেওয়া কারো গুয়া সোসপেঞ্চার ইউমা গলা তিরে লুমা মেও তাতে গুছিং Sam mas
И тя колега око по позора ни спеца, но за малката принцеса. Ама мина ще панда лака. На баба принцеса, знаеш? Сега, колега, поздрави специално лично от дядо Мечо за малката принцеса, за всички дами на алея. Репете, колега, със същата продукция. От дядо Мечо специално за малката принцеска и една финансова подкрепа за DJ Косама от дядото. Хайде, му! Зелък! Up.
И така, колега, отново поздрави специално.
така, колега, отново поздрави специално за най-щастливото семейство, за малката принцеса и за всички дами, разбира се. Хайде, колега, Алтън Зурнагел си. Точно така. Yeah. Yeah. Yeah.
И така, косъм ти отново поздрави специално за всички дами. Деде, нене. Почва така.